Троян на 11 км. 13 или 14. Той е много надолу и много надолу. Бърцеля е по реката. Само ни лето ми там нагоре в момчета. Ми ние де сме, ние сме едем. От кога се снимаш, че е по-хубо? Тая камера много готина си. Трябваше да отидем на Черни 8. Я. И какво да правим там? Там е много хубаво пък. Ама ще идем и там, бе, лятото. Белфмания са там. С колелета, бе. Верно, с колелета, малко ти и на задната. Ама с колело хубаво да се направи спускане по избирата, но трябва да ще... Влаха, ей сега ще го видим. Верно. Ей, то исках да видя. Тя го снимай. Дали е новия? Да, новия е, то не е от тук. Аз съм го виждала, и аз съм... Що новия, май не ще видите? Брата, ръка. Твоята майка е циганин, да е с каруцата на едно. Там ти е мястото. Е, от тук има хуба, къде са маса на татка. Е, от тук се вижда биклемето. А? Не, на Лорка къща не се вижда от тук. Ела, аз снимаш паметник. Къде? Ела, къде е тази? О, давай! Аз го... Майко си много дем. Ага. Видя ли го? Той е малко в мъгло. Айде да варим на кулата. Айде, че 11 часа е пора. Чай да видим влакане. Няма мини. Няма мини, бе. Той е само с вирите. Шефе, ти сега снимаш от тук и пъска, ти имам на Васил Герой, който снимаш от там, на тук. Яко! Лорки, идва ли бе? Затова Васил Герой не е бил някакъв герой, дядо Тейника. Прали някаква банка. Били е трима. И един я тръгнал от там. Това госпожата по история ни разказват наистина, че не е никакъв герой. И за какво даде са му направили паметник? Ами, защото тогава е бил мистическо на някакви такива. Да бе, направил нещо, дед ми трябва на паметник. Ограбил е банка, единственият човек, който е ограбил банка, са му направили паметник, защото там са хванали точно на върха. Точно те. И дядо ми разказва, че един са пуснал там, дето кладените са го хванали, другия са го хванали, не знае къде. Он е жена умрялата качива, се чува някъде от памет. Де всички му се ебават, има рейси, го развеш, нам просим. Ей го най-новия влак, виж, че го отдолу. Ти ще мина на стоп. Ще дойде влака. Влакът иди! Нека бегат с линията. Аре, бе, то диск не свърши ли, бе? Кое? Чакам диска свърши. Те са по половин час диско, бе. Ала, ще дай за...